Колко ще теглиш, бе? Please insert your card. Сега да видим това. Сега е просто... Даша с кредитната карта, какво мисли по въпроса? Чакай малко, чакай. Той мисли, че кредитната карта е голямата. Чакай. И това беше максималният зум. А Даша ти мисли, че кредитните карти са голямата шака. Искам да видя как парите излизат. Чакай, сега пак ще вкарам. I got no money. I got no red American Express. I got no red American Express. I got no visa. I got no... Cash only. I got no dinner. Cash only, sorry. Къде се спира ръката? Карта това копче. Картите не управляват живота. Бам в дяло, колко лиш? I get no visa. I get no American Express. I get no diners. Това е любила снимка, човек, късно тя багажа. Заболява гърлото. Тази снимка я знаем. Между другото Борко, който се облегчи. Борко, как се чувстваш облегчен с половин литър? Я. Аре, пак бе! Пак е това по-добре. I get no visa. I get no American Express. I get no diners. I don't get anybody else. Ай. Източната част. Ти Петър Берон познаваш ли го или не го познаваш? Или ще се запознаете скоро време? Това какво е? Я дръж малко апарата. What is that, man? Арамчета, покажете какво имате. Запознаем се далеко. Абе, смотан. Много ме приятно. Приятно ми е. Може да се поговорим. Аз имам тук няколко Стефан Стамболов, искат да се срещнат с Алеко. Как е Алеко? Той е Стефан Стамболов, иска да се срещнат с Алеко. Алеко е много щастлив. Оня ден плащах най-маснати. Алеко, той е Петър Берон. Няма какво да говорим. Света номер 1. Хайде да не спорим. Ники Зорет му вкарва и се вкашва. Много за късо, бе. Словенков иска да се включи в разговора. Добре. Ти пък ко ми викаш, що за късо, бе? Аз съм приятел. С кой си приятел, бе? Бароне. Я дай 20. Ети 20, бон. Държ 20, Ти пък, ко ми обясняваш глупости, всякакъв Стефан Стамболов, ще ми се правиш. Опа, който е? Жипек! Леко съм. Значи, какво става? 150 на 30. Дай да вади ми картите, да стане забавно, човек. Пайси. Айде, вземете пайси от вашата страна и тогава се прикаваме. И... Мегаломания. Аз съм само с Иван Милев и... Иване! Водка! Айде, жик, так, бате! И колкото е Иван? Какво става? Опа, обаче... Ей го Стелю, бе! Стелю идва да цака, бе! Петър Берон по Петър Берон прави... Петър Берон Алеко Константинов плюс Славейко. Да. Добре. А даш, ти пак Как да лепна, човек?